Здравейте хора, в днешното видео ще играем Dribbling Zone. Като първоначално мисля да започна с кола, която имам доста време, но не съм я показал. Ето това BMW, мисля да го карам или ето този Мерцедес, не знам, ето този Мерцедес да карам. Играта не е безплатна, струва около някъде 50 цента. В лев струваше 1 лев. Тук просто се кара. Сега ще ви покажа първия мап. Малко ще отидем на втория мап. Така ще ви покажа всички формати. Аз още не мога да карам даже, пък имам такива скъпи. Тук следвайте този мап, левкаме. И ще играем сега на кой мап да играем? На ето този ще играем. Този е подобен като предишния, само че този е вече магистрала. Сега ще ви покажа колко може да дигне колата. Ето там отгоре може да видите, че пише колко километра дига. И се обяснахме, я браво на нас. Лека катастрофа направихме, няма нищо. Всичко се случва в тази игра. Пак се ударихме. В тази игра целта е да караш коли и докато караш тия коли трябва да минаваш през тях, за да могат да ти дават хем пари, хем и точки. Да, сега след малко отиваме на другия мап. Последния мап е точно той. И той ще ви покажа всичките коли, ще ги пробваме. Не съм ги пробвала почти всичките. Да започнем от нормалната. Пак се ударихме. И ако искате време да сме към другия мап. Ето сега, ето го и последния мап. Това е нещо като тук е само тръгвате на пътешествие към планината и сте с джипка нещо такова и карате просто. Ще пробваме всичките коли. За колко секунди от 0 до 100 ще дигнат. Но няма да броя секундите, вие ще се ги броите. Как се обяснеш, няма нищо. Тук има един доста опасен завой, когато излезеш от тунела. Това, че който се купува играта, да внимава когато играе на този мап. Тук просто правиш обиколки се. Ето как изглежда от външен вид колата. Може да дрифти. Не, дрифти не, ами да буксува лекичко. Сега ще ви покажа. Там леко остави чернилка. От гумите на етажката. Хора, ако станем 25 абоната в канала ми, ще раздада в Стел Дрейред Лагранде 55 милиона. Ама при Лагранде ще го раздам на бедни играчи.
мисля, че е време вече да започваме от първата кола. Къде е тя? Не мога да я намеря. Ето я. Като първоначално ще започнем с нея. Ще стартираме от тук. Да видим. Обаче хора, вие ще се борите колко дига това дъща. Това е бавничката с нещо. Тръгваме. Газ. Тук отгоре даже си има таймер за колко от много до 100 ще дигне. Ами за 15 секунди дигна от 0 до 100. Не знам. 0 до 100 за 15 секунди. Добре, даваме към следващата. Тази е малко по-бързичка. Аз ще я пробваме. Никъде тръгнем. Приятели, за 12 секунди от 0 до 100. Не знам. Време към следващата. Нека да пробваме тази. Аз няколко съм ги пробвала. Тръгваме да видим за колко секунди изглежда до 100. Приятели, за 8 секунди от 0 до 100. Браво, бравната сключка. Добре, сега към следващата. Там голфче, четвърта. Тръгваме голфчета. Та, ето и голфче, малко съм го понигова. Тук има турбо. Трябва да гледам отколкото не е застошото. Приятели, от 0 до 100 за 10 секунди, за 10 секунди. Браво, не беше зле. Браво, добре, следващата ще бъде, аз не знам, ще забравяме това в едно клипче, но друго беше. От 0 до 100 за колко секунди? За 12. Браво, не беше зле. Тази кола я знам аз. С нея бях играл доста, ето я. Сега ще тръгнем. От 0 до 100 за 8 секунди. Браво на тази кола. Нека да видим следващата. Тази днеска бях я пробвал. Не е толкова бързичка, но ще видим. От 0 до 100 за колко секунди съм стигнал?
От 0 до 100 за 8 секунди. Браво, Даскова. Вижте как я спрягвам хора. Май добре, самото си. Нека да пробваме и тази колечка да видим. Отново да ще за колко секунди. Приятели, отново до 100 за колко секунди. 8 литра. Сега следващата тази кола. Мисля, че няма да успея точно в този клип да покажа всичките коли. Ще ви покажа в другото клипче. Мисля, след тази кола ще да приключвам с днешния клип, приятели. И ще продължим другата седмица. Последната кола е ето това BMW. Приятели, мисля да приключвам вече с тази игра. И чао, до следващия път.